Зимата дойде, а с нея и снежните емоции. Ски сезонът започна и отново мечтаем за нови големи успехи по белите писти. За стремежите на Българска федерация ски и за това как се развиват зимните спортове у нас, разговаряме с вице-президента на Централата Георги Бобев. Българска федерация ски ще организира за първи път в историята си в един състезателен сезон стартове от европейски купи по ски алпийски дисциплини, ски свободен стил и сноуборд. Календарът за състезателен сезон 2012-2013 в направленията ски алпийски дисциплини, сноуборд, ски скок и ски бягане включва 49 състезания. Ски сезонът в София бе открит с градски фестивал под наслов на ски и сноуборд в града. Чуйте какво каза специално за България онер вице-президента на Родната федерация Георги Бобев. Това е по-скоро едно шоу, за да привлечем вниманието на софианци и на гости на София към възможностите за ски в България. Представени са всички големи национални ски центрове, както и нашата федерация с активностите, които има през сезона. Това е нещо традиционно за развитите в ски отношения държави. Ще остане ли еднократно явление? Точно това споменах, че на нас ни се иска този проект да го развиваме и той да стане традиционен за София, с включването може би на още партньори от самите ски центрове, общини и така нататък, Столична голяма община, показване на възможностите, които в България има за развитие на зимния ски спорт и туризъм. Те не са малки и огромният потенциал, който има за развитие в бъдеще време, който нашето общество трябва да оцени и да развива, защото това е един от спортовете и една от туристическите дейности, за които България, по наше мнение, има огромен потенциал да развива. А има ли възможност този фестивал да премине и в други градове с течение на времето? Не сме мислили по тази тема, но напълно е възможно, стига да има интерес, разбира се, от местните власти, от местни спортни организации, клубове. Напълно е възможно. Да. Българска федерация ски ще организира за първи път в историята в един състезателен сезон стартова от европейски три от европейски купи по ски алпийски дисциплини, ски свободен стил и сноуборд. Как бихте коментирали това? Какво означава то за българските ски? Това е поредното доказателство за доверието, което Световната ски федерация има на нашата федерация. Уникалното в случая, че ние в една седмица ще направим две европейски купи по две нови олимпийски дисциплини. Това е слоупстайл ски и сноуборд в фън парк Косоглобол. Едно ново съоръжение, създадено така с много ентусиазъм от местен спортен клуб и туристическо дружество. Миналата година ни проведохме едно международно състезание по дисциплината слоупстайл в сноуборда, което беше много високо оценено от Световната ски федерация и затова ни беше делегирана тази възможност да направим две европейски купи в рамките на една седмица в две нови олимпийски дисциплини. Интерес е много голям. Надяваме се, че ще дойдат скиори не само от Европа и сноубордисти, а от целия свят. Кое според вас ще се превърне в гвоздеят в календара за новия сезон? Безспорно най-сериозната проява това е Европейската купа по ски алпийски дисциплини в Пампорово. Състезанието са два гигантски слалома за жени. Последните десетина години Европейската купа се разви доста, като тя се счита така за, не бих казал и за резерв, но счита се за просто едно стъпало по-ниско от Световната купа, но много често има много състезатели, които карат и в Европейска и в Световна купа. Някои от състезателите са много атрактивни, много конкурентни. Нивото на организация, съответно изискванията към организаторите се повишиха драстично. Конкуренцията е много голяма между ски центрове за добиване правото да организират Европейска купа в цяла Европа. Повечето от тези центрове и при мъжете, и при жените, или ски зони организират и световни купи, така че може да се каже, че нивото на организация като цяло е много високо, така че безспорно състезанието за нас, основното състезание, това е Европейската купа по ски алпийски дисциплини в Пампорово. Да. Какви са очакванията от родните спортисти през новия сезон? Всички отбори, всички състезатели проведоха една много сериозна и пълноценна подготовка в периода от май до края на октомври. Вече сме в състезателен цикъл.
Очакваме, разбира се, много от състезатели като Владко Зографски и като Александра Жекова, които са доказали своите възможности и за тях път е само към призовите места. Много надежди възлагаме на нашия относително млад отбор мъже в алпийските ски. Там в А-отбора имаме 4 момчета, които така проведоха много сериозна подготовка под ръководството на екип от изцяло чужди специалисти, както треньори по ски, така и кондиционни специалисти. В момента се подготвят в Канада и участват в състезания там, така че за нас акцента през сезона ще са световните шампионати в отделните спортове. Да, да ни кажете нещо повече за промените в треньорските щабове и с какво чужденците ще дигнат нивото на състезателите ни? Промени имаше основно в алпийските ски, където да. Беше сменена почти изцяло структурата, която се занимава с националните отбори. Беше привлечен Валтер Хюбман, едно много сериозно име, работил в Австрийската ски федерация с спортисти като Херман Майер, в Хърватската ски федерация, знаете, те имат много сериозни успехи през последните 10 години. Заедно с него започна работа и един от водещите словенски треньори, който е бил личен треньор на най-добрия словенски скиор от последното десетилетие, Юре Косир. Кондиционен специалист, който идва директно от отбора на Канада, националния отбор на Канада, работейки с спускачите. Знаете какви резултати имаха те през последните години. Да. Какво се случва с казахстанеца Андрей Гридин? И какво можем да очакваме от него? Казахстанеца Гридин е в процедура по натурализация, получаване на българско гражданство. Процедурата се движи. Надяваме се до месец февруари той да получи гражданство, за да може да се включи към, както вече споменах, към нашия проект за олимпийска щафета при мъжете. Добре. Увеличава ли се интереса от страна на децата към ските и стават ли все повече тези, които искат да тренират зимни спортове? Това е много важен и от друга страна много сложен въпрос, защото практикуването на зимни спортове е свързано с една цялостна държавна политика в областта на нашите спортове. Ски спортовете, знаете, се практикуват на терен. Необходимо е, разбира се, създаването на подходящи условия за тренировки и практикуване на спорта въобще за деца в ски центровете. Необходимо осигуряването на съответната екипировка и подготвени треньори, фактори, които и в организационно, и в финансово отношение са така доста трудни за реализация. Знаем, че има няколко зимни центрове в България, в които се съсредоточават зимните спортове. Ако евентуално деца от други градове, като Бургас, Варна, Сливен, там, примерно, да кажем, че се ражда един талант, как той може да се развие? Има ли някакъв начин и някакво решение на този проблем, че там няма условия да тренира? Интересен въпрос. Стига да има такъв талант, е съвсем възможно или група от деца, които желаят по-сериозно да се занимават, да се потърси съвместно решение с федерацията и ски центровете или там съответна зона, където може да се практикуват тези спортове. Това е напълно възможно, стига да има такъв интерес. За момента, разбира се, нашите основни клубове работят около ски центровете в Рила Пирин, Родопите, Витоши и Стара планина, така че това е нормално, разбира се, тъй като тренировъчният процес, особено пред деца, е невъзможно да бъде отделен от мястото на живеене. Но ако има съответно такива група от деца, които практикуват, искат да развиват тези спортове, е съвсем възможно да се потърсят и условия за тяхното развитие. Трябва да си има предвид, че някои от спортовете, като например ски бягането, могат да се развиват целогодишно и то в места, където няма сняг, да. Знаете, има така наречените ролерски, с които и нашите национали тренират цяло лято. Съвсем възможно да се създават условия за практикуване на
ски бягане на места, където няма утвърдени ски центрове. Възможно е този проект, който реализираме в момента в София с рампата на ски и сноуборд в града. Подобен проект, това не е скъпоструващо съоръжение да се изгради във всеки един по-голям град, където деца да вземат своите първи стъпки в ските, в сноуборда, слоуп стайла или стрит стайла, както е модерен в ските и в сноуборда, да се практикува на подобни съоръжения. Това са, за по-голяма яснота, ще кажа, съоръжения подобни на скейтборд рампите. Най-общо казвам, така че е съвсем възможно ски и сноуборд да се практикуват и в центровете на големите градове и да се провежда тренировъчен процес на тях. Ами като последен въпрос, да очакваме ли скоро появата на новата голяма българска ски звезда? Дано, както се казва, ние много искаме, защото считаме, че България заслужава да има своите големи спортисти в алпийските ски. Ние сме били винаги зимна нация. България е една от първите държави, участвала на зимни олимпийски игри. Федерацията е вече на почти 90 години. Така че България има своето трайно място, и то не от вчера, в семейството на ски държавите, и ние сме длъжни, всички ние, които работим в областта на ски спорта и които обичаме ски спорта, сме длъжни да допринесем за създаването, за появата на един нов голям шампион, който ще даде, сигурен съм, огромен тласък на развитието на белите спортове в България. Очакванията на Българска федерация по ски за новия сезон е да спечели между 10 и 12 квоти за Олимпийските игри в Сочи през 2014 година. Припомняме, че на предишните зимни игри във Ванкувър 2010 година успяха да се класират 7 български състезатели.